Днес ще говорим за един важен въпрос за всеки бизнес. Кога ребрандирането е стратегическа необходимост, а не просто козметична промяна. Много хора смятат, че ребрандирането означава ново лого или нови цветове, но истината е различна. Стратегическото ребрандиране засяга цялата идентичност на компанията. То включва мисията, ценностите и начина, по който бизнесът комуникира с клиентите. Един от основните сигнали за нужда от ребранд е несъответствието между бизнеса и неговия образ. Ако компанията се е развила, но брандът е останал същият, клиентите може да се объркат. Това води до по-слабо доверие и по-ниска ефективност на маркетинга. Растежът също може да наложи ребрандиране. Когато бизнесът навлиза на нови пазари или предлага нови услуги, старият бранд може да не отразява новата реалност. В тези случаи новата идентичност помага на компанията да се позиционира по-добре и да привлича нови клиенти. Важно е да знаете, че смяната на лого сама по себе си не решава проблема. Без ясна стратегия, визуалните промени остават повърхностни. Истинският ребранд започва с стратегия и ясно позициониране. Силният бранд има директно влияние върху продажбите. Клиентите се доверяват повече на компании с силна и ясна идентичност. Това позволява на бизнеса да расте и да увеличава своята стойност. Ребрандирането често е необходимо при сливане на компании, промяна на посоката или желание за ново позициониране. Това е стратегическо решение, което може да отключи нови възможности. В заключение, ребрандирането не е просто дизайн, то е инвестиция в бъдещето на бизнеса. Когато е направено правилно, то създава доверие, яснота и стабилна основа за растеж. Екипът на MeMotion е на ваше разположение за консултация относно ребрандиране, бранд стратегия и изграждане на силна бранд идентичност. Свържете се с нас!